Вика, виждам, че има нещо. Какво виждаш, Жоро? Напрегнат си малко. Правилно позна, че съм напрегнат. Но усети се защо. Мога аз да ти кажа просто така. Пак се получва. Сети се защо. Заради вчера. Ето пак заради вчера. Всеки път с това излизаш. На мен ми е трудно да чета мисли. Вите, моля те. Всеки път по 2 часа ви дискутираме тия неща. Знаеш, че ако се засегнеш, не е защото е било умишлено. Жоро, знаеш, че аз много обичам да бъда обичан. Така е. И също много обичам да бъда наблюдаван от теб. Така е. И аз обичам да те наблюдавам. Усещам промяна в твоето отношение към мен. Кажи ми повече. Първоначално твоето отношение към мен ме грабна. Но откакто ходихме заедно да бъдем щъркели, виждам, че гледаш пернатите по особен начин, както гледаш мен в началото. Вите, природата не може да се сравняваме с природата. Ние сме част от природата. Но ти си различен, ти не си щъркел. Как може да се сравняваш с щъркел? Мите. Много Не си разбирам. напрегнат. Много си Напрегнат съм. И аз се напрягам така. То е за разума. Напрегнат съм, защото не може заради някакви пернати да изпушваш една черна пума като мен. Мислиш, че ще рискувам заради щърки? Видяхте как гледаш дългин клюн. Знам какъв си палник и това ме наранява, защото вниманието не е на 100% върху мен. 100%. Това там е заровено кучето. В 100%. Кажи ми го в очите. Казвам го. Искам да го чуя отново. 100% внимание не трябва и да мигам мите. Тогава се губи част от процента. Толеранс малко трябва, разбиране. На мен също ми е трудно. Аз също се старая. Знаеш, трудно е една връзка да се изгради. От щъркелите мите. Жоро, никога не съм И ви от разбирал. клюна. Никога не съм ви разбирал вас, уличните кучета. Но знам, че ти си различен и няма да ме разочароваш. Искам да ми покажеш повече. Давам ти последен шанс. Нараняваш ме, като ви